Една част от хората, които са чували за еволюционната теория или дарвинизма, могат да сметнат, че тези понятия засягат единствено сферата на биологията и че те нямат никакво значение за всекидневния им живот. Това схващане е много погрешно, тъй като еволюционната теория е много повече от едно биологично понятие. Тя формира основата на една изкривена философия, която е повлияла на огромен брой хора по целия свят. Тази философия, която отстоява няколко невероятни възгледа за това, защо и как сме създадени, е материализмът. Материализмът отстоява позицията, че не съществува нищо друго освен материята и че материята е в същността на всичко, било то органично или неорганично. Изхождайки от тази предпоставка, се отхвърля съществуването на божествен творец или с други думи съществуването на Бог. Освен това, материализмът има опустошително действие както върху отделния индивид, така и върху цялото общество. Този възглед, който свежда всичко до нивото на материята, превръща човека в едно създание, което отдава значение единствено на материалните блага и се отвръща от всякакви морални ценности. Тези хора не могат да притежават висши качества, като обич към родината, справедливост, нежност, братски чувства, искреност, самоотверженост, почтенност и добър характер. Разбира се, едно общество, сформирано от такива хора, които са се откъснали от духовните нравствени ценности, е обречено на унищожение. Друга голяма вреда от материализма е подкрепянето на антихристични и предизвикващи разногласия идеологии, които се прицелват към вечността на държавата и народа. Комунизмът, който стои начело на тези идеологии, е типичният политически резултат от материалистическата философия. Комунизмът, който има за цел да изкорени свещените понятия като вяра, държава и семейство, образува фундаменталната идеология на всякакви сепаратистски действия, насочени директно срещу единствената структура на държавата. Еволюционната теория създава така наречената научна основа на материализма, от която зависи комунистическата идеология. Взимайки еволюционната теория като източник, комунизмът се стреми да докаже себе си и да представи своята идеология като достоверна. Ето защо създателят на комунизма Карл Маркс е написал за книгата на Дарвин „Произходът на видовете“, която поставя основите на еволюционната теория. Това е книгата, която съдържа основите на реалната история на нашите възгледи. А всъщност днес всички материалистически представи, начело с идеите на Маркс, са напълно пропаднали, тъй като еволюционната теория, бидейки една догма на 19 век, на която материализмът почива, беше категорично обявена за невалидна след откритието на съвременната наука. Науката опровергава и продължава да опровергава материалистическата хипотеза, която не познава нищо друго освен материята. И тази наука доказва, че всички живи организми са плод на свръхестествено сътворение.